my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. Cause I love you, baby, I can't let you go, baby. I gotta tell you that I own it. I've been looking for love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too, I just can't quit you now 'cause I love you. Съгласни ли сте да приемете за свой съпруг Любен Любенов Панайотов? Да. Аплодисменти! Съгласен ли сте да приемете за своя съпруга Антоанета Димитрова Бученска? Да. За семейство Любен и Антоанета Панайотови, честито! Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, no, no. Cause I love you, baby. No, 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 no. Can't let you go. 'Cause I love you, 'cause I love you, yeah. Първата любов на Любо, която мислих, че му е последна, започна преди 13 години на 14 септември, а именно в професионална гимназия по електроника и електротехника Константин Фотинов. Знаете ли как изглеждаш тогава? С избръсната глава, потник толкова дебел ланец и прерамжаваш от време на време. Впоследствие той срещна неговия човек. Тази любов, която вие излъчвате, вие сте прекрасни и мога само лично да ви пожелая успешен път в живота, много любов, много деца, поне 6. Като се го знам моят човек, ела, малко и помата трябва да каже някаква хубава дума. Тони, няма да се представя колко много се радвам, че вие постъпихте в брак, че създавате семейство. Нямам търпение да видя вашите лица и съм сигурна, че ще съм още по-прекрасен от вас. И искам да ви пожелая наистина една вечна, безусловна, безгранична любов, изпълнена с много уважение, много търпение. Ще ви колкото и да сте готини. Нека вдигнем тост за семейството на Йотове.